земята на картвелите, пазителите Сван бдят от планината Кавказ, перили поглед в онова, което виждат в обширните равнини пред тях. Грузия, една твърде непозната страна за нас, макар че се намира толкова близко. Разположена на бреговете на Черно море и в Кавказ, тя е една много загадъчна страна. Отварям очи и изучавам картата. Пътуването ми в една от най-планинските страни трябва да започне с опит да разбера хората и чудната земя, която са създали. Мисията ми е да науча историята им от миналото до днес. От публичното до личното. По пътя ще вляза в роля на пилигрим, ще чуя легенди и приказки, ще посетя светилища и храмове и ще хапвам ли хапвам една от най-вкусните кухни, които съм опитвал. Ярки светлини, големия град. Свободни крави по Кавказската магистрала. Европейското название на Грузия, Джорджия, е екзоним, използван още от средновековния период. Това име се свързва с Свети Георги заради специалното отношение на грузинците към този свет. Наложилото се в българския име Грузия произхожда от Гурджан, от арабско-персийски и други източници.